кита обаче 4 дена подред купува по средно 200 и 300, 300 биткоина. Виждате го. На 1 февруари, на 2 февруари, на 3 февруари, на 4 февруари, шопинг спри се казва това. Нали знаете? Отиваш в магазина и почваш. Дъздантелено почниче, едно ново сутиенче, едни нови прашчици, ох тия са чорапки, какви са сладки, о, нова чантичка си взема, то за студия, якото ми от миналата година, айде едно ново яке, а, и тъс чантичка много ми харесва, той портфела ми е остарял. Шопинг спри, бе. За мъжете нови джанти, нови гуми и така нататък. Та не сме закъсняли. 2015 хората си мислят, че са закъсняли. 2016 мислят, че са закъсняли. Защото винаги гледат назад. Не гледат напред, а гледат назад. Знаете ли защо? Защото бъдещето не е ясно. А миналото е ясно. Нали? Ето е, ето. Ето графиката на биткоин. Отваряме седмична графика и мога да видя цялата история на биткоин в една графика. Ето е цялата история на биткоин. Нали? И абсолютно ми е ясно. Ето, виждам точно какво е било миналото и мисля, ще съм купувал тук, ще ми се да се купувал тук, ще ми се да се купувал тук, ще ми се да се купувал тук. Обаче напред е, като не знам какво е. Ако може да виждам бъдещето, абсолютно теоретично. И цената направи така, чакай съм с гончини, съм харесал, че се върна до същици. Е така, цената да кажем, че направи така. Дали в момента няма купувам като лут? Дали в момента няма купувам като лут? Ако знам, че 2030 година цената на биткоина човек е 40 милиона или колкото е това там, 20 милиона. Дали няма купувам днеска като лут, ако знам, че след 8 години цената ще е 20 милиона. Ми естествено, че купувам като лут днеска. Ма не знам. И затова, гледайки назаре, си казвам, ей тук трябваше да купувам като лут. Ей тук трябваше да купувам като лут. Ей тук трябваше да купувам като лут. Но ей тук не си казвам, че трябва да купувам като лут. Що? Защото не знам, че така ще изглежда графиката. Нали? Защото главите ни, тя графиката може и така да изглежда. Може и е така. И е така. Следващите 50 години. Може ли?